Да се чувства така, като ви Разбира клиент. се. Да си поговорим малко и за морската градина, защото ето кметът обяви, че морската градина трябва да остане държавна, тъй като общинска собственост тя била застрашена от разпродаване на парче. Вашето мнение, вие какво мислите? Каква собственост трябва да бъде морската градина? Морската градина трябва да бъде категорично общинска собственост. Ако кметът се страхува, че той, ако бъде кмет, ще постъпи по този начин, т.е. от публична общинска да стане частна общинска, аз това никога няма да го разреша. Варненци имат историческа памет за Антон Новак. Те знаят най-добре как трябва да се пази морската градина. Морската градина се нуждае от грижа. Отново от грижа на стопанин. Защо да не дадем възможност на училищата във Варна да се грижат за отделни части на морската градина и тя да изглежда истинска? Ние трябва да я заобичаме. А ние може да я заобичаме, когато се грижим за нея. Не случайно, когато вие гледате коти или куче вкъщи, обичате това коти или куче. Но тия, които са уличните, не. Ето защо варненеца трябва да се грижи за своята улица, за своята градина, за обществените градини. Защото ние сме собствениците. Варненци, ние сме собствениците на този град и ние отговаряме. Ние отговаряме и трябва да изискваме от тези, които ни управляват, че трябва да дадат всичко от себе си, да бъдат стопани, но да бъдат стопани заедно с гражданите на град Варна. Вие споменахте една идея току-що. Морската градина да бъде дадена на училищата, те да се грижат за тях, всъщност учениците и учителите, така разбирам. Тя няма да бъде дадена юридически. Юридически не, то е ясно, че няма как това да се случи. Трябва да подадем ръка на младите, те да се обучават в зелено училище в морската градина и да знаят как се поддържа една морска градина. Когато един човек се грижи за нещо, той го и пази по-добре. Може ли още малко да кажем за тази идея, защото наистина тук стана много любопитно. Самите ученици, всеки ще отговаря, всяко училище ще отговаря за определена площ или точно всички така. заедно за цялата? Всяко училище ще отговаря за отделна площ и може да има съревнование, коя площ е по-добре поддържана. И в края на, да речем, учебната година, община Варна да награди учениците, които най-добре се грижат за морската градина. Да знаете, че учениците, има много ученици, които биха се запалили по такава идея, така че ще си я търсят после. Сигурен съм. Нашата надежда е в младите. Така и възпитанието е много важно и по този начин да се възпитават децата. Още нещо, което каза отново кметът Кирил Йорданов. Вчера в интервю обеща, че ще изгради втори Аспарухов мост, че ще реши проблема с дупката в центъра на Варна. Дупката, която вече можем да кажем, че ни извади очите, защото толкова години нищо не се предприе. И ще се построи концертна зала, за да стане Варна културна европейска столица през 2019 година, за което се борим, за което работим. Как ще коментирате? Не ви ли звучи фалшиво? За дупката, която от над 20 години е дупка, знаем, че нашия кмет беше и областен управител, и 12 години кмет. Между впрочем, именно през негов мандат общината загуби доста голяма собственост от така наречената дупка. Много е лесно преди изборите да обещаваш, когато си доказал, че всъщност не си го направил 12 години. Следователно, вие, граждани на Варна, как бихте отговорили на мое място? Вярвате ли? Аз лично не. Какво трябва да се случи с тази дупка, според вас? Какво трябва да стане там? Каква е вашата идея като варненец, като жител на този град? Мислили ли сте? И да мисля, има факти, които повече не могат да бъдат пренебрегвани. Дупката е частна собственост. Общината помага по всякакъв начин тази дупка да задоволи частни, а не общински интереси. Защото в тази дупка можеше да бъде направен един хубав обществен паркинг. Знаете какво прилича Варненския център. Искаме чужденците да идват да купуват по магазините, които са в центъра. Как да паркират до този център? Те няма къде да спрат.
Имам информация, че в момента се подготвя план, който бърза да влезе в сила преди ОУП и дупката ще бъде 30-етажна сграда. На още едно-две места по същия начин се бърза. Тъй като говорите и за казахте за центъра на Варна и веднага се сещам за така наречените сини зони, за които също можем да кажем, че от години все се говори за тях. Как да станат нещата, да влязат ли, да не влязат ли. Вашето мнение, трябва ли да има сини зони във Варна и какво ще решат те? Веднага ви отговарям. Проблемът не е само с сините зони. Проблемът е комплексен. Проблемът е комуникационният достъп през центъра на града от единия край, от западна зона до северна зона. Това е въпрос на комфорт на живот в центъра, въпрос на паркиране, въпрос на бързо предвиждане. Защо? Защото действително всички казват, града се разраства, центъра е малък, но има ли поне едно модерно решение взето през последните няколко години? Да сте чули за подземен или надземен паркинг? Подходящите терени изчезнаха в познати строежи. Там, където можеха да се направят хубави, големи обществени паркинзи. Имаме ли бърз, комфортен, климатизиран транспорт? Защо всеки гражданин трябва с колата си да пътува до центъра, до месторабота, а да не вземе един хубав транспорт? Нито транспортът ни е хубав, нито пътищата са ни хубави. Затова хората ползват леки коли. В центъра да имаме случайно маркировка, виждаме кола до кола върху тротуарите коли, да сте виждали за един надлез или подлез, не, виждаме стари решения. Светофар. Светофар, отново задръстване. Сякаш организация на движението е направена така, че допълнително да затормози шофьорите. Давам един прост пример. Светофарът, който е на спирка Студентска. Сега сме в разгара на туристическия сезон, виждаме по километри опашки от коли. Защо там не се взе едно истинско, модерно решение? Автомобилен надлез или автомобилен подлез? И да се върнем на въпроса за сините зони. Да, те са необходими. Нека експериментираме да видим кои зони, колко, как. Поне да изкараме колите, които от 2-3 години не са мръднали от местото си. Защото има нещо друго. Улиците трябва да се мият. Как да измием улиците, когато имаме кола до кола? Добре, нека с този въпрос, който зададахте накрая, да завършим нашият разговор. Аз ви благодаря за това участие. Пожелавам ви успех в надпреварата, кметската надпревара. Благодаря ви. И се надявам, че отново ще се видим. Разбира се. И да ви срещнем отново с нашите зрители. Николай Нетков, кандидатът за кмет, издигнат от Синята коалиция.